Здравейте, аз съм Шаро Хекс и днес ще изтеглим победителят от раздаването за RC количката, понеже сайтът е променен и вече не работи по този начин, който преди работеше. Аз тук съм написал, че не работи и ще трябва да го изтегля ръчно. Не работи, понеже Инстаграма са направили някакви промени по правилата и по този начин са заключили опциите на сайта и затова ще изтегля победителят ръчно. Така, сега ще ви сте как ще го изтегля, понеже има адски много записали се, около 5000. Така, това което ще направя е следното. Влизам в сайта random.org и пиша от 1 до 26, понеже за да сте се регистрирали в Instagram трябва да сте си написали името или поне нещо свързано с името или каквото и да е някакъв никнейм, който е написан с латински букви. Понеже латинската азбука има 26 букви, затова пише от 1 до 26, ще се падне една буква. И след като съм изтеглил първата буква, така ще продължа да тегля букви, докато накрая не остане само един. Започвам с първата буква и тя е под номер 12. Това е буквата L, което значи, че сега трябва да вляза в снимката. Ето я и нея, идвам на лайковете, тук пиша L и продължаваме нататък с следващата. 26. Понеже 26-та буква е Z, не ми се вярва да има някой с това име, да, точно така, което значи, че ще трябва да изтегля нова буква и ще бъде забавно, докато стигна до победителят. Така, следващата буква е под номер 20, това е буквата T и така, с буквата T имаме 4 човека и тук е Преслав Иванов. Така че ще бъде забавно, ако Пресли спечели моето раздаване. Той може би дори не е изпълнил всичките условия, така че ако не ги изпълнил, просто ще се наложи да тегля нов. Следващата буква е под номер 6. Това е F и под F няма никой. Следващата е 19. Това е S и да видим имаме ли S. Nope. Продължаваме. Следва 22. Това е V. И отново нямаме. Отново 22. Демит. Бум. 10. 10 е J. Nope. Отново нямаме. 22. Какво не му е наред на това число? О, 19. Тук вече е LTS. Нямаме. Едно. Ей. Останаха двама човека. Уау. Не мога да повярвам. Следва. 19. S. Нямаме. 11. Кей. Нямаме. 17. Това е Q. Ноуп. И 15. Моето число, което е О. И нямаме. 10. Джей. След 10 е 26. Зет. Нямаме. 5. И нямаме. 15. Нямаме. 13, нова буква М и нямаме. Боже, коя буква ми трябва, за да изтегля един от тези двама човека? 6 F, nope. 18 R, nope. Вече знаете ли, че ми доскоча? Ай, не. 21 U, не. 5 I, не. 19. Май вече се пада. S. Не знам. Оф, добре. 16. P. Леле. Коя буква трябва да се падне, за да изтегля някой човек, който да спечели? C. Не. Кои числа не са се падали? Това се е падало. Зито. 14. Не се е падало. О! Ето го! Ето го! Добре. Най-накрая стигнахме до победител и това е Любо Султанов. Така, сега трябва да проверя дали той е изпълнил условията. Значи следва брат ми, предполагам и мен, щом се е записал, я да видим. Да, ето ме и мен. И той е харесал снимката, понеже го изтеглих от харесалите, което значи, че Любо, честито, ти спечели RC количката. И сега ще те последвам и ще ти пиша така. Искам всички да гледат, после да не кажат, тук има измама, тук има нещо.
Колко време вече го тегля, на мен чак даже ми доскоча. Честито, ти спечели моето раздаване на Арси. Опа, количката. Така. Чакам този пич да ми отговори. Той е изпълнил и трите условия, за което съм му благодарен, че не ме затрудни отново да се мъча с този генератор. Но мисля, че така е доста по-забавно да се теглят победители, отколкото просто да цъкна и бум, ето го победителя. Честито, брат, ти спечели. Тук има и тръпка, защото виждат, че накрая останаха двама човека, преди това бяха четири и да, беше доста интересно. Та понеже това раздаване беше спонтанно, искам да ви кажа да очаквате още такива и също така ще намесвам и Facebook страницата и Instagram, понеже във Facebook-а не поствам почти нищо. В Instagram поствам веднъж седмицата или на месец, ако кача нещо. И да, надявам се всички да са доволни. Съжалявам, ако има разочаровали се, понеже няма как да раздам на всеки един от вас такава количка. Просто и да продам всичко, което имам, няма как да ви купя, понеже не е толкова евтина. И да, това ще бъде всичко от мен. И да ви кажа, че днес може би няма да кача друг клип, или ако кача, ще бъде на CSGO кутийки, понеже е малко здравословни проблеми и... Често казано, нямам намерение да седя на компа изобщо, така че ако направя нещо, ще бъде това с CSGO кутийките. И да знаете, за утре съм намислил да снимам на Need for Speed, така че да го очаквате. Тибори, че гледахте, до следващия път.